Когато във Вселената на двама души или две сили им е писано да се съберат, те се събират. Орфей и Евридика, Ромео и Жулиета, Майя и Магапаса. Те живи ли са изобщо? Пица и ананас, хероин и подлез в надежда. Когато преди 2 седмици поех сина си за първи път в ръце, разбрах, че аз и този ухаещ на канела млад човек сме създадени един за друг. Той ме погледна и аз го погледнах. Той ми се изплези и аз му се изплезих. Той се насра до ушите и аз извиках сестрата. Нали се сещате за филма Армагедон? Група смели мъже взривяват гигантски астероид, за да спасят Земята от унищожение. Един от тях трябва да стартира бомбата ръчно и съответно да умре. Теглят клечка, Бен Афлек изтегля късата, но в последния момент Брус Уилис се появява като ебати якия пич и се жертва вместо него. В онзи момент тази сестра беше моят Брус Уилис. Тикна ме в коридора и каза: бягай. Защото, повярвайте ми, памперсът на сина ми тежеше колкото стар модел на Nokia. По-лесно и успешно ще отворите джаз клуб в студентски град, отколкото този памперс. Повече ще ви провърви. Малкият вече си е вкъщи. Явно не от най-талантливите деца, защото още не може да спряга всички глаголи на старогръцки и бърка някои столици в Югоизточна Азия. Обаче има време. Аз не съм от амбициозните родители, които ще товарят децата си. Стига да открия лекарство срещу рака или поне 3-етажен безплатен паркинг в центъра на София, аз съм окей. Даже от второто повече имаме нужда. Иначе се разбираме отлично с него и дори имаме таен език на комуникация. 1 намигване, боли го корем. 2 намигвания, боли го гърло. 3 намигвания, боли го, че Преслава така и не се съблече за плейбой. 4 намигвания, боли го, защото Реал Мадрид паднаха с 1-4 от Аякс. 10 намигвания, Копеле трябва да отидем на педиатър, това дете мига супер често. Смея да твърдя, кой се смее така смешно? Добре, той дете се смееше и на тебе. Той няма никакви критерии, да знаеш. Всичко се смее. Така, смея да твърдя, че за 15 дни вече познавам достатъчно добре този малък човек. Имам представа какво иска, докато след 31 години на тази земя не мога да кажа също за вас, дами. Днес сме се събрали, за да отговорим на въпроса какво искат жените. Гери, ти не можа да измислиш някаква по-лесна тема. Примерно, какви чувства изпитва дивото куче Динго, докато слуша Шостакович? Или колко е корен квадратен от Унгария? Какво искат жените? Както казвахме едно време на учителката по география, госпожо, ние това не сме го учили. Това сигурно от втория срок. Какво е това контролно? И все пак, аз имам предположения какво желаят 3 жени в моя живот. Не знам доколко се приближавам до истината, но ако не е друго, ще опитам. Майка ми. Това е лесно. Майка ми иска да съм сърдечен хирург, за да може да обикаля из квартала и да разправя на всички, че синът ти е сърдечен хирург. То тъпото е, че тя сега реално пак го прави, обаче просто лъже. Поне да не я срамя жената. Можех да го завърша. Колко? 2 години, колко се учи там по интернет даже. Дечен хирург. Глупости. Майка ми също така иска да извъня по 10 пъти на ден. Даже за по-удобно иска да отворим гореща линия, каквато е имало между Москва и Вашингтон по време на Студената война. Тогава Хрущов и Кенеди се опитвали да предпазят света от ядрена зима, но и ние с нея имаме достатъчно жизненно важни теми, които да обсъдим. Жорка. Как да си пусна фенерчето на телефона?
Каква е тази стрелка, която ми излиза като цъкна на онова квадратче в програмата с червеното кръгче? И последното ви питане, как да си направя скайпа така, че да си виждам Windows-а през Twitter-а на десктопа? И винаги не става, бе, не става. Натисни, бе, мамо, натискам, но не става. Ти продължаваш обаче да се смееш така. Поне си постоянен, да. Мама обаче си я мама и аз си я обичам. Все пак това е единствената жена в живота ми, от която никога не съм получавал син. Затова утре ще изненадам със следното стихотворение. Не помагаш. Шофирам бавно, отговорно, на църква ходя и не гледам порно. Обличам се дебело, като ескимос, кокаинче няма в моя нос. Спокойно, майко, пак ти обещавам, снаха от Плевен няма да докарам. Какво е това скари, да? Това в нашата градина има ли го? Моля? Убил си човек и сега си в полицията. Там с какво те хранят? Има ли хляб? Баба иска и да възприемам турските сериали, които гледа по-сериозно. Стига си ми повтарял, че това е само филм и тези хора не са истински и всичко е наушким. Ти да не си мислиш, че твоите там Кристиано Роналдо и Кавани са истински. След ги гледаш там. Значи, аз знам, че Али Реза ще умре. Разбираш ли? Ама пак ми е интересно. Ти как знаеш, че Ливърпул няма спечеля титлата и въпреки това и гледаш 20 години? Баба обаче си е баба и аз и нея си я обичам. Все пак това е единствената жена в живота ми, която в края на месеца не ми иска пари, а ми дава пари. При това извадени от истинско старо портмоне, скрито на дъното на раклата. Ракла е гардероб, между другото, защото някои хора не знаят какво е ракла. Затова утре и тя заслужава да я почерпя с малко качествена поезия. Аз съм Жорко на баба детито. Така че ебал съм тълхепито. Не искам миди пармезан, а топличка мекичка с ариан. Боб с наденица за обяд. Вечеря да бичи листопад. Веско Маринов гол до кръста, щото баба още е чевръста. Ти наистина нямаш критерии, пич, сериозно. Ние ти бяхме платили, нямаш толкова добър. А Сен Ботечки не играе толкова добре, колкото тя е. Жена ми, последната жена. Като се замисля, жена ми не е толкова претенциозна, да кажеш сега. Иска от мен единствено да си сгъвам тениските така, че яката да образува прав ъгъл с левия ръкав при десния крачул, да разбирам дали всичко е наред, без да задавам умни въпроси, като всичко наред ли е. Да харесвам приятелките й, но когато тя ги смята за курви, и аз рязко да почна да ги смятам за курви. Да сменям кружката в банята през ден, защото миналата седмица изгоряла и в продължение на цели 2 минути тя разбрала как се чувствали затрупаните чилийски миньори през 2010 година. Понякога иска шоколад, друг път иска шоколада да не е бил измислен. Веднъж ми се сърди, че поем инициатива, друг път, като реча да нахраня двуседмичното ни бебе с леща, ми се сърди, че съм поел прекалено голяма инициатива. Хем ми има доверие да остана сам с детето, хем ми казва,
Абе, ще стане ли тъпо, ако инсталирам 10 GoPro-та в детската стая и ги свържа с телефона си? Не, че ти нямам доверие, така просто си падам по нови технологии. Жена ми обаче е супер и аз си я обичам. Все пак това е единственият човек, който ме е виждал чисто гол и не е казвал: абе, аре бе, важното е да сме живи и здрави. И аз го виждам, ама гледай, в душа, чувство за хумор, глупости. Сме живи и здрави, Жорка. Затова, естествено, тя също получава стихотворение за утрешния празник. Нека то бъде поздрав и за всички дами в публиката тази вечер. Без тебе аз съм прос, чаровен чекиджия. Не мога да полея дори една саксия. Да пусна моп, детето да измия, да сготвя боб, ризата си да зашия. Благодаря ти, че те има и че пия менти, че попълваш всички шибани документи, че ми правиш супа и не слагаш меродия, че вадиш купа, като обявя с пътия. Аз съм... Аз съм Айкос, поеми ме в уста, толкова е яко, че не искаш шибани цветя.